Здравствуй, Бог, аз съм Гризли 21 и вие сте с поредицата Майнкрафт и Маняр. Последния епизод не помня какво сме направили. Да съберем картинката. Може би ще ходим в мина. За диаманти, за диаманти, за диаманти, за диаманти. На мен само ти ми трябваше. Си направя 2 хляба. И да, като порите. Марифуина, окей. Така. Така. Той не ми трябва. Той не ми трябва. Всъщност той ще ми потрябва. Той не ми трябва. Той. Така. Готово. И да. Значи, трябва ми малко торчове. Меч. Меч задължително. Задължително. Така, торчове. 100% нещо ще забравя. Но няма да забравя ето тъй. Окей. И тук там 2 клички ще взема. И да тръгваме. И да ви хареса поредицата. Да. Направих си страница в Facebook. Ако искате да ви покажа как да се направи, ще така, както аз съм си направил там снимка или направя, какво беше там. Там Гризли 20 минути съм си го записал, геймплей, виблог. Ако искате, дайте си карти. Ако искате, ще ви направя. Само влезете в групата. Защото искам да имам 600 човека в групата. За да мога да стана модератор. Гърпа да взема. И така. Нато и тук е мястото. И да продължаваме нататък. Мен много ми се играе Minecraft Kit, защото е много сложно и искам... Не разбирам нищо от клиповете. Горе-долу разбрах там някои неща как се правят. Но ми е много интересно. Искам да я почна, да я намеря. Айрон. Супер. Ще направя само айрон неща. Окей. 6 айрон. Така, добре.
100% там трябва да има някакви диаманти. Добре. Доста голяма мина. Но не му мързи. Аз съм сигурен, че ето там има диаманти. Ето там, дето е дърта и гравелът. Това е адски голям признак. Така. Окей, лаписи. Не! Направи голяма грешка. Така. Така, добре. Мисля да си инсталирам Too Many Items. Синглплеер команди. Да си спална 200 прасета и да ги избия всичките до едно. Добре. Виждате ли там това? Нищо като мъгла. О, мага! О! О! Си плюя в пазвата, направо този скелет ми изкара всички тия кълища. Направо си мисля си, ето и Херобрайн. Той ако не е Херобрайн, аз не се кам никога. Защото и около Херобрайн, като там има някакво нещо като мъгла. Малка. Ето, айрон първо да си взема айрон. Няма игра Майнкрафт сигурно седмици вече. Да си ходя у нас. Аз пък да... Направо умрях от страх. Как ме стресна? Това аз викам Херобрайн и у нас стрела баш пред мен. Бам! Хубавото на Minecraft кита е, че има една руда, дето ти възстановява кирката. Ето, драги зрители, диаманти. Супер! Само да гледам дали пада ни, защото...
доказва, че до лавата винаги има диаманти. И до... така. Си изкопваме диамантите. Един диамант. Добре. Не се бавайте с мен, моля ви се. Не мисля да свършим само с един диамант. Супер. Ох, мамо. Любимиките ми. Колко са? 9. Супер. И малко голд. Доволен, много даже. Много съм доволен. Сега само трябва да власти. Отивам в къщата си взема да си оставя диамантите. Малко айрона посъбира. Супер. Добре. Добре, мери война. Супер, таманче тръгнахме там. О, и айрон. Още даже. Готово. Доволен много даже. Много бързо. Повънка е нощ. Точно 12 часа през нощта е повънка. Окей. 36 кол. Значи 36 кол, 33 айрон, 9 диаманта. Много се научих вече да намирам диаманти. Не знам, нещо ми върви с моя приятел Кроки мен, когато си играхме двамата в хардкрафта. И аз сам за половин час намерих 29 диаманта. За половин. Много бързо беше. Хайде да спим. Добре. Добре. Да си оставя нещата в честа. 14 диаманта. Много добре. Макар че аз не оцелявам много време на този world. Само дет съм се оцелявал. Така. Така. Добре, мапът и голд. Мисля да сложа малко този 18 кол в тази печка тук. Печката ми... Печка събирам. И рад това беше от мен. Грили 2.1. До новия харесва клипчето. До вещи.